Мане, много съм изнервен. Защото днес беше ден за почистване на моята стая, защото я бях оставил доста мръсна. Ама, като кажа доста мръсна, наистина мръсна. И докато я почиствах, намерих някаква книга, която пише, че е за мен. Вътре нещата, които намерих, не мисля, че са за тайна. Защото се разказваше за учени, експерименти и тем подобни неща. И вместо да пазя тази тайна от вас, ще ви разкажа. Затова настанявайте се някъде удобно и слушайте много внимателно какво ще ви разкажа. 91? Не. 92. Не, направо 100% съм сигурен, че всеки от вас е чувал за апокалипсис и краят на човечеството. Всъщност такива неща няма. Това са пълни лъжи. Всъщност варварските времена ще свършат и Земята ще бъде една градина. Не знам защо учените крият тази истина от нас, но какво да се прави? Леле, не знаеш какво стана днес. Докато си ходя по центъра, видях някакъв пророк. Разказа цялото ми бъдеще, какво ще се случи. Но от постоянните пророчества за катаклизми и край на света се създава впечатление, че човечеството наистина иска и очаква да се случи някаква ужасна катастрофа. Кои са хората, които пишат тези прогнози? Кой разпространява тези слухове за уж инциденти, които всъщност не се случват? И с какво намерение? Пишете ми долу в коментарите. А аз, естествено, ще се опитам да прочита всеки ваш коментар за вашето мнение по този въпрос. Според мен хората се манипулират по-лесно, когато се страхуват. Техните ниски вибрации и страх им пречат да разгърнат пълния си потенциал. Колко много същества има в този свят, но има и такива, които не искат да се събудим от съня, в който се намираме. Мане, само да ми паднат. Подложил съм всички неща, от които мога да ги премахна. Земетресения, вулкани, изригвания и други катастрофи винаги е имало и вероятно винаги ще има. Но това не означава, че светът ще свърши. Има доста позитивни предсказания, за които не се споменава нищо и пише само труд. Ето и някой от тях. Първа точка, дами и господа, майте. Човечеството няма да бъде унищожено от апокалипсис. Майте имат много пророчества, които не се коментират, защото предсказват положително бъдеще. Те никога не говорят за края на света. Мнозина вярваха, че до края на 2012 година всичко ще свърши. Но за майте това е само краят на календара, както за нас е на 31 декември. Експерти от цял свят се възхищават на удивителните инженерни познания на това племе, както и на астрономическите, математическите и физическите им знания. Техният календар, синхронизиран с Слънцето, Луната, Земята и Вселената, е по-точен от настоящия ни календар. Представете ли си? Те казват, че... Какво казват? Да, че Земята се движи по елипсовидна орбита около Слънцето и заедно с него около центъра на галактиката. Като най-близката до центъра на галактиката област наричат ден, а най-отдалечената част – нощ. Това са галактическия ден и нощ на Земята. Казват, че преходният период продължава 20 години и го наричат време без време. Колко логично, а? Това е времето, в което живеем сега. Майте ни дават надежда, защото ни казват точно и ясно, че след години на скръб ще дойде време, когато страхът ще свърши и най-накрая ще осъзнаем кои сме. Аз вече знам кой съм. Аз съм Мистер Бин.
Глупости, бе, човек. Как съм мистер Бин? Аз съм си един нормален човек, който прави интересни клипчета в YouTube. Нали? Втора точка – толтеки. Това са древно племе в Мексико. Тяхното езотерично значение се култивира от поколение на поколение. Въпреки че древните пророчества са скрити от векове, те предсказват, че ще дойде време, когато ще се върне мъдростта на хората. Дон Мигел Руис, който е запознат с доктрината на толтеките, казва, че има 4 пророчества. Първото говори за раждането на Слънцето и според него хората ще познаят кои са всъщност. Второто гласи, че хората ще се събудят от съня си. Трябва да осъзнаем, че сънуваме и едва тогава можем да се събудим. Третото и предпоследно пророчество гласи, че интуицията ще ръководи живота ни. Четвъртото, че любовта ще сътвори небето и земята. Колко прекрасно! Мисля да приключваме до тук. Разказах ти толкова интересна информация. Разбира се, ще се надявам тази информация да ти е била полезна и интересна. Всичко това, което разказах, много се надявам да е било истина. Сега ще се оставям, защото нямам търпение за следващия видеоклип. Довиждане!